Ето какво се случи в островът на сините птици до сега. Камерата те харесва. Само тя? Искаш да си сам с Габриела, за да имат Сони, Гони, Млясна и... Я, той ли прави тези птици? Да. Приятно ми е. Няма да те чуем. Айде, питай го. За кое? За острова, нали ми обеща? На острова има заровено съкровище. Един стар пират го е скрил там. Той как ще стигне до там? Точно това трябва да разберем и да го изпреварим. Антуан! Вие сте искали да спасите съкровището от контрабандиста. Антуан, любов моя! Ще го измукнем. Ей, Антуан! Моля ви, издърпайте ме! Аре, още малко. Супер. Миле! Той е българин, а тя французойка. Та казвате, те са отвлекли братовчети. Да не ви ударило слънцето нещо. Ти знаеш ли, че ако намериш перо от синята птица, то ще те направи да можеш да летиш? Алекс! Мамо, забраната беше за телефон и интернет, а камерата няма интернет. Ма не, ти сериозно ли не разбираш, че не е там проблема? Първо на първо взел си нещо, дето не е твое. Ама, ти без това нямаше да я ползвам. Не съм приключила. Първо на първо. Добре, как реши пък, че няма да я ползвам? Защото няма да се гмуркаш. Първо на първо. И че аз мога да си снимам без да се гмуркам. Първо на първо. Взел си нещо, дето не е твое. Без дори да ти хрумне да попиташ. Защото знам, че няма ми дадете. И второ на второ. Я пробай, моля те, да видиш дали става. Продължаваш упорито да се занимаваш с този влог, като някакъв маниачен, дето не може да се контролира. Не го ли намираш за притеснително това, мамо? Кажи. Не. Не ти ли прилича това поведение на наркозависим? Моля! Ами какво моля? Ей, точно е така се промъкват и крадат вещите на родителите си. И обезумели ги носят да ги продават, за да си набавят поредната доза наркотик. Да. Един колега, знаеш къде си намерил телевизора? Отсреща в заложната къща. И сега сина му е в затвора. Боже! Ами да, Боже, Боже. Опичай си я къла, защото ще видиш телефон през крив макарон. Къде е братовчети? През лятото трябва да тичаш, да скачаш в локви, да плуваш с чушек. Когато вълните прииждат, запушваш носа като риба човек. Бързайте, малки пирати, на острова златно съкровище спи. Гребете, крилати пирати, през лятото сбъдват се всички мечти. Et voilà, ton sirène s'est préparé. Моля? Не, само не Oui. това. Oui, моля? Корем пълен. Моля те. Антуан е малад? Боли корем? Боли, малят, боли, Боли корем? малят, боли. Руе, appelle l'ambulance. Боли. О, боли. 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 Ау. Няма нужда от амбуланс. Антуан ще си изеде сиренето. Хубаво. Браво. Браво. Още? Какво е това? Това? Това за мен.
Диша. Болен. Диша. Алекс! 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 Защо пак си го оставил? Нали ти казах да не се отделяте един от друг? Мамо, аз не мога да го следвам през цялото време. А имам си и личен живот. Личен живот ще имаш като станеш на 20. Ела да го намерим. Не го видях много. Хора, споко. Някъде се мотае с Зоица. Коя е Зоица? Едно момиче от комплекса. Сега ще отида да потърси. Алекс, тук ли е? Забрави се да я леко гледа. Това предполагаме Зоица. Александра Романова, приятно ми. Аз си мислех, че е с нея. Да знам. Бобе, вместо да преподреждаме багажа, не е ли по-добре да потърсим детето? Какво прави тя? В случай, че Алекс иска да се обади, трябва да ни намери. И как ще се обади, като и неговия телефон е там? В случай, че се сети да се обади от нечий друг телефон. Ама ще е най-добре да ни върнеш телефоните. Тихо ти! Ето. Олеле. Майчица. Какво става? Сестра. Как да отговоря сега? Натисни зелената слушалка. Как? Това е майката на Алекс ли е? Тихо, миличка. Ма какво да й кажа? Нещо такова в твоя стил, да човек не може да ти отговори после. Ало, сестрички, ехо, как сте? Да, ужасна работа. Много тъпо, че така ви се отвори толкова работа точно през лятото. Ние сме добре, супер сме, времето е супер, похапваме си кюфтенца. Да, и Алекс също е супер. Да, и те с братовчет му много добре се разбират, постоянно са заедно. Казвам ти, супер е, в момента е в тоалетната, защото пък вчера ядохме едни миди и нещо той не можа много добре да ги приеме и Камен е на същото дередже. Само се състезават кой пръв да влезе в тоалетната. Но иначе всичко е наред, сериозно ти казвам, спокойно, всичко е наред. Да. Какво? Поздрави на всички! Поздрави на всички! Аз, мамо! Да, и Алекс, чуваш ли го, че вика от туалетната? Баща ми. Да, добре, всичко е наред, спокойно. Айде, чао, чао, цунки, цунки. Айде, чао, чао. Изобщо не е смешно. След мен. Къде? Иглика. Разхождахме и аз си гледах през далекогледа и си говорихме. И после по едно време него вече го нямаш. Много странно. Само това ли ще кажете? Иглика, по-спокойно, ако обичаш. По-спокойно? Да. По-спокойно? Добре, прав си. Разбира се, че съм прав. Ние трябва да запазим самообладание. Нищо фатално не може да се е случило с Алекс, нали така? Той е добре. Сега и в момента е добре. Той е... Ох, майко! Алекс! За кой се моля? Госпожо, недопустимо е това да викате така, притеснявате другите гости на курорта. Направете нещо! Какво да направим? Курортът е затворен, няма къде изчезне детето. Професионалистите са тук, ще го намерят. Нали така, господин Петков? Значи казваш, първо го е имало, а след това го е нямало. Да. Това не е ли дефиниция за изчезнал? Госпожо, знам, че моментът е емоционален за вас, но
Е твърде вероятно момчето просто да се е скрило. Добре, де това обаче нали не отменя нуждата, господин Петков, да го намерим, нали така? Не се притеснявайте, тук сме, ще го намерим. Благодаря ти, Мариана. Кой се притеснява? Ще не се притеснява. По официални данни, около 70% от изчезналите деца сами не желаят да бъдат открити. Какво намеквате сега? Да, ти е пират, май е в комбина с Кирил. Ах ти, гадино, трябваше да се досети, че си подушил златото. Ама не си познал. Ние му разказахме на охраната какво стана, садих се му той ни отсвири. Сега пак бави топка. Едно окия гепе малко, така ли мислиш? Нали видя как една вещица го стискаш и обояваш. Трябва да се направи нещо, брат. Госпожо, синът ви има ли причина да се скрие от вас? Не, няма причина. Вече ви обяснихме, че това не ни е син, а племенник. Нейн. Има план. Ами да се разделим. Аз и Ники отиваме там, вие си изберете други посоки. Аре, чакайте. Айде, да, чакаме се на това бунгал. Много добра идея да се разделим. Да, Еврика, добре, че те го измислиха. Някой от вас да дойде с мен. Кърлеш ти с тях, ти на там, не, ти с мене. Кърлеш? Иглика? Може ли една солета? Може просто се раждате големи. Лисицата млъкна и дълго гледа малкия принц. Моля те, опитоми ме, каза тя. На драго сърце отговори малкия принц. Но нямам много време. Трябва да потърся приятели и да промея много неща. Само нещата, които си опитомил, можеш да проумееш, каза лисицата. Хората нямат вече време да проумяват нищо. Те купуват от търговците готови неща, но тъй като няма никакви търговци на приятели, хората нямат вече приятели. Какво трябва да направя? Каза малкия принц. Утре ще дойдеш пак. И в други ден. И по-други ден. И ако кажеш на някого за това, ще дойда в бунгалото ти, докато спиш. И никой повече няма да чуе за теб. Разбрахме ли се? Марш! Явно са французи двамата. Името им някакво много странно. Жабоняк или нещо такова. Кой е Жерминяк? Ръжа! Името на контрабандиста. Връза се! Ами, чакай да видим сега. Спасих едно дете от удавяне. След това пак същото дете от един френски контрабандист. Аз пък си мисля, че там ти е скучно. Вие чухте ли се с мама? Не, а ти? Да, вчера. Тя каза, че ще се опита да те хване, но сигурно не е успяла покрай репетициите. Нищо, ще се чуем след концерта. Ама нали не си забравил за състезанието? Състезанието. То кога беше? Татко... Ама аз ти казах още миналата седмица. Габи, съжалявам, че стана така. Каза, че ще успееш. Габи, ще направя всичко възможно, тате. Да. Габи, ако сега не успея, другия път непременно. Но обещавам и сега да смогна. Да, вярвам ти. Габи, обещавам, тате. Добре. Много те обичам, Габи. Да, и аз те обичам. Кой се моля? Айде, трябва да... Ало.
Добре, айде, чао. Обаче, извинявайте. Просто не разбирам. Какво би правил между бунгалата? Не е ли по-логично да проверяваме вътре в тях? Вика, не е удобно да проверяваме всяко бунгало по-отделно, нали се сещаш? Кого търсите? Водолазката. Моето момиче, търсим Алекс. Пак ли? Ти знаеш ли къде е? Да, сега ще ви заведа. Айде. Бързо. Виж ли някъде Алекс? Не. Правиш тук, бе. Каквото и вие, търся Алекс. Що ни следиш? Защото видях, че сте намислили нещо. Какво сте намислили? Аре, пеги, че тъпто ти ще търси. Да. Какво ли е това писмо? Картата на Оз. Сещи се подобна тази, където имах. Сещи се. Карта на какво? Чети. Добре. Ще заменя някого. Аз мога да чета по устни. Можеш ти. Да. Тата ме научил, той е най-добрият четец по устни на света. Мяра, като си толкова отворена, аре, пробвай се. Нали ви преча? Фар, просто давай, какво се филмираш? Ни бъдем. Да ти кажа, че съм я получил. Мерси. Картата. Спи. Не и понася. Може малко по-бързо. Връщането тук. Благодаря. Слушай, сигурен съм, че сме забравили няколко съндъка. Не можеш да ме спреш, стари приятели. Никой не може. Ей, колко мистериозно! Съндъци. Много съндъци. Момчета, вие много харесвате съндъци, обаче не трябваше ли да търсим Алекс? Как ще отидем да ги вземем? Ще го измислим после. Утрото е по-мъдро от вечерта. Момчета, той е влезна в гардероба. Глупости. Я дай да видя. Аре, кажи ми, какво ще правим в гардероба? Влезнат някакъв фенер вътре. Какво прави там това, бе? Как успя да излезе? Хората е убил Алекс и сега му фалил в морето. Ники, не говори такива неща. Какво да не говоря, виж, това носи трупа му. И какво ще правим сега? Бе, човек, това не е трупа на Алекс, а е мотора на лодката. Тогава къде е Алекс? Не знам. Аре, тръгваме, че ще изпуснем златото. Брат, първо трябва да намерим Алекс. Ама не го Алекс, айде ще тръгваме, защото ще изпуснем златото. Не ми ядосвай.
Какво злато, бе? Алекс е много по-важен от някакво си злато. Абе, идвай, бе, мани го него. Аз ще идвам. Мани го него, мани се ти. Що ме буташ, бе? Ти що ме буташ? Бързо, елате да видите какво открих. Намерих нещо като тунел. С врата даже. Вижте какво е яко. Мисля, че води до къщата, ама не съм много сигурна. Еха. Има даже изкара. Пече кебабче. Ей, хора. Вижте. Вижте, има стълб. Къде? Нищо не виждам. Чакайте, ще светна. Паси се малко. Чисто е. Уау, като в Нарния. Какво правиш? Току-що видяхте как минахме през един супер таен тунел с моето местно крю, Зои, кубинеца отзад. Минахме през един супер таен тунел, който води до тази къща, която е на един супер опасен пират, контрабандист. И имам предположение, че контрабандиста го е заключил ето тук и Алекс е разфасован вътре. Нека да проверим какво има. Тук. Той не е тук. Това бяха чорапите на Жерминяк. И ето го Армандо, който в момента... Какво правиш, бе? Снимам какво да правя. Спри да снимаш, бе! Защо? Ще разбера да карат, пари стига! Ще разбера. Разбрахме се, спри! Спри ти! Тихо, долата тази спи бабка. Какво търсиш? Картата. За Жерминяк. Брат, това е комбина и с армията. Стана, бе. Леле, скара ми къщата, бе! Какво, бе? Стига ти се смяли! Спрете! Спрете, бе! Имам шапка, да! Да, имаш шапка. Беги, бе! Я, тате! Къде? Къде? Ето го! Това е тате като малък. Вкъщи имаме същата снимка. Знаех и, че не ти е чиста работа. Я. За моя приятел Антуан, Русалка, 9.7.1973. И имаме същата снимка със същото послание за моя приятел Антуан Русалка, обаче на нашото пише за моят приятел Сандо Русалка. А кой е Сандо? Баща ми. Кой? А кой е Антуан? Не знам, може би някой негов приятел. Се видях. Вътре ли сте? Има ли някакъв? Отворете! Това не е ли Габриела, бе? Отворете!
Казах им, че тук има похитители на деца. Но те нищо. Що да вярват на едно малко момиче? То сигурно се измисля. Видяхте ли сега? Ако ме бяхте послушали, това нямаше сега да се случва. Габи, извиняй, може ли да те наричам Габи? Виж, ти, чакай, ти сигурен ли си, че Алекс е тук? Да, изглежда напълно изоставено и... Те така искат да си мислите. Няма ли да разбиете вратата? Как ще разбивам вратата? Не, чакай, моля те. Господин Кърлеш... Да, нямате ли нещо ключове? Все пак да проверим. Как хората така... Уи? Къде е? Къде е той? Пардон? Къде? Знам, че го държите вътре. Какво? Не разбира. Не може. Чакай, може би си се объркала. Не съм се объркала. Алекс! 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 Александър? Да. Александър. Александър не живее иси. Не живее иси. Не той. Но иси. Не той. Негов приятел Антуан иси. Тук. Кой? Антуан. Тук. Кой пък се той е Антуан? Антуан Жерминяк. Антуан? Не знам кой е този Антуан. Съм сигурна, че Алекс е вътре. Алекс, не, иси. Габи, виж ме това момиче. Тихо, момиче. Алекс. Тук трябва. Виж сега. Защо не ми вярва? Абе, момчета, аз ще тръгна. Сигурна съм, че е вътре. Аз се стига. Загледам се, че по-рано днес бяхме тук с Ники и с Армандо и измъкнахме Алекс отвътре, дето тая госпожа и контрабандиста с едното око, те го държаха в плен и го тъпчаха насила с едно сирене. Ето тук нещо не се връзва. Няма как да тъпчеш Алекс на сила. Той може да яде безкрайно. Ма защо не ми вярвате? Не си измислям. Айде, дайте да тръгваме, че госпожата стана зле. Ники и Армандо! Нали по-рано днес бяхме тук и спасихме Алекс, дето го бяха хванали в плен? В смисъл? Как така в смисъл? Смисъл за какво говориш? За госпожа Жерминяк и за мъжа й. Миличка, май повече те е напекло днес слънце. Ники, кажи. Габи... Какво? Аз нямам какво да кажа. Наистина. Габи, чакай, стой. Остави я. Сега вече! Николай, взел си телефона? Намерих Алекс. Ало? Алекс, къде си? Лело и Глика, аз съм по галото. Вие къде сте? Какво правиш по галото? Пира, пишкаше ми се и съм много гладен. Стой там и не мърдай. Идваме. Добре. Изрично ви предупредих да не се отделяте един от друг, нали така? Той избяга с Габриела и аз какво да направя? Избягал съм с Габриела, а ти къде се отплесна с Зойца? Не съм, тя ме издърпа и после ми говореше за едната тъпа птичка. Николай, твоята безотговорност прехвърли всякакви граници. Затова, за наказание, утре няма да се отделяте от нас нито за секунда. Млък. Това ви е за урок. Друг път да не се борите по женския къл. Лягай! Ми изкара къл.
Къде беше, Дребен? Няма. Казвай веднагически, иначе ще те изтискам като лимон. Аре, давай, казвай просто. Не! Оставяш много вода по парцала, така ще съхне 100 часа. Хората след малко ще заидват. И не, ти не трябва да говориш на мене, а аз на теб. Разбираш ли? Всичко наред ли? Не се излиза 400 повече. Как така? Как така? Като ме прекъсвате е така. Явно не съм ги преброил като хората. Как така? Демек, въобще не са липсвали пари? Демек някой е върнал 200 лева отгоре, което значи, че някой нещо крие. Еми, за сега положението става такова. Ай, продължайте чистите, не сте на почивка. Гледай, каква красота, гледай. Ники, я бързо отивай да запазиш тия два шезлонга. Не. Ама, тук има кърпа. Това плащ на русалка е страхотно. Ето, вече няма. Ники? Къде? Да кажа здрасти на Габи. Ама... Не. Ама той е съвсем близо. Казах днес, вие двамата плътно до нас. Ама то от тук Разбрахме ли се? Ама то от тук се вижда, бе, мамо. Днес ще си изкараме един чудесен ден заедно, като истинско семейство. Ясно? Да. Чичо Камене, какво правиш? Саше, опитвам се да го надуя с въздух. Елате ми помогнете. Сега ще ви покажа какво става. Внимавайте! Камене! Господине, какво правите? Извинявайте, господин. Какво значи извинявайте? Тази шапка е моята. Защо си мислиш, че съм някакво лапе? Дет не знае какво прави. Като ти си тази хед не знае какво прави. Първо се държеше супер подозрително. И после с тия твои планове за забогатяване. И си вярва, че имам план, така ли? Ми вярвам, ама... И ходиш да просиш пари от някакви мъже. Вижте да знам, а? Първо, не съм просила, а съм взела назаем. И второ, не съм някакви мъже, ами е сам, до който много добре познаваш. Въобще не го познавам, той даже не говори. От тези, дето говорят, до тука ми е дошло. Човек се познава по делата, моето момче, не по думите. Какво? Намекваш, че аз много говоря, така ли? Пък аз не съм казала, че го казвам за теб. Я да ме оставя.
Дай само вода, да тук няма пясък. Виждай пясък, Мани! Аре, вате! Какво става? Не можем да се отделяме. Наказани сме. Какво? Бе, нали така, фрацето ще ни открадне златото и... Тихо, бе! Ти остави това, ама... Нещо го казал в насето на дребния. Каза ми, че всеки ден трябва да ходя при него, иначе ще ме заколи. А ти е супер! Как ще е супер, бе? Бе, хора, така ще имаме наш таен агент, който ще следи какво става. И това е опция. Не. Аре, бе, ти имаш си ли медуза? Не искам да ме закопаят и никой повече да не ме намери. За закопаване ли ще си играете? Да, ще да закопаем теб. Защо мен откъде на къде? Абе, и това е опция. Какво? Аре, лате. Наведи се. Сега слушайте. Значи. Подход при деца в риск от дейностна депривация. 11 букви, втората е Р, третата е Г. Ерготерапия. Мамо, тате! С Алекс се заложихме кой по-дълго ще стои в пясъка. Слушайте на мен! На мен! Не му пълни устата с пясък, Зойца. Добре. Ръката. Млекодайно животно с руно. Говен. Не, овца. Каква е вече друга? Моля те, чета. Аре, че пирата ще ни вземе съкровището, бе. Хайде, бързо. Дай там на кръка. Ого. Не в ушите, моля те. Ники, Алекс, аз трябва да тръгвам за обедната смяна. Ако се откажете по-рано, сте слабаци. Мани, не ставай смешен, аз самата съм издържала цял един ден. Значи ви оставям добри ръце. Добре, ние сме тук и сме под зоркия поглед на нашите родители. Чао! Момичета! Делфин! Там! Ето там! Къде? Делфин! Ако изкочи, му видяхме! Ето го! Аз видях зад скалата, ето го! Къде зад скала? Скала. Ето там! А сега се скри. Къде бе, деца? Ето го! Току-що скочи сега. Да си играе. Изпълни ми се една мечта да видя делфин. Ето го. Ники, Алекс, елате да видите делфина. Не го виждам, Ето там зад скалата. А сега се скри. Това. А кога ще ни дадеш чайовицата? Дай 5. Чакай малък. Ти отиваш на там. Аз и Ники ще те наблюдавам. Аре. Ох! Нещо ми си колено. Точно сега ли, бе, брат? Нали, бе, брат, искам да отида само да ги много. Ще се вижда с Габриела, знам аз. Не, бе, древен. Отивам просто, супер много ми трябва тоалетна. Мъж под чехъл. Не, под плавника. Сетих се, Момчетата искат царевица, може да им взема? Може. Ама как ще ядат, като се заровят? Аз ще им давам. Ето. Зайци, и ти си вземи. Чакай, я направо аз да дойда да взема за... Не, аз ще ви взема. И какво сладко момиченце. Благодаря.
Гледай какви добри деца има. Опла царвица! Опла царвица! Опла царвица! Ехо! Опла царвица! Май ще трябва и нас да ни нахраниш. Габи? Габи? Я. Това не е Ники ТВ, Ники смърди. Ники пърди. Богът ти е тъп и бездарен. Като тебе. Това е последния гледам. Тя не иска да те вижда най-след номера, дет си навъртял. Съм дошла точно за това, да й се извиня. Габи! Късно е нещастник. Габи! Габи! И да не съм те видял повече да се въртиш в кубратовчет, не ги разбрали ме. Ей, какво става, бе? Какво правите? Двама на един, а? И аз си извинете ме. Не, няма да се Айде, извинявам. извини се. Извинявай! Изчезвайте. Как си, Ники? За какво се тормози тия моите? Аз ще си работи. Чакай малко. Виж, организираме състезание за деца. Ако имаш две приятелчета, ще си изкефите много. Добър ден! Идвам да се запишем на курсовете по гмуркане. Voilà, tu veux dessiner un peu? Mon petit. Художник обича да рисува. О, мерси! Oui? C'est toi qui as pris ce qui était dedans? Mais non. Mais non. Ah! Долече, моля. Ники и Алекс молят за сладолет. Може да я взема? Много ги глезиш ти тия момчета. Ето, вземи си за тебе. Не, благодаря. Аз съм на диета. Гледай малко назад. Моля. Сладолече, моля. Свежо. Място в Лапландия. Сладолече, моля. Сладолече.
Съкровище, къде си? Антуан? Лоша книга. Антуан? Къде е Алекс? Кухия комида с пирата. Знаех си, че излезе в играта. Какво имаш предвид? Баща я пратил да ни шпионира. А кой е баща ми? Кухият. Спри си акъл и спри да мислиш за тая Габриела. Спрях вече. Всичко приключи. На Джамоляк му трябва картата, за да намери съкровището. Затова си вземаме това търсач. Обаче ние имаме картата и можем по-бързи от него. Да, ама... Как ще стигнем до острова? Момчета! Той е терорист! Има списък с ракети и бомби и лимонки. Ще взриви курорта. Много филми гледаш. За какво ще го прави? За да отвлече вниманието и да си изнесе съкровището от Русалка. Абе, има логика. Трябва ни лодка. Аре. Коя лодка искате? Зелената. Да. Зелената? Добре. Дай ми капитанския сертификат. Какво е това? Абе, гледай, бе, братче. Искат лодка, нямат капитански сертификат, бе. Как се мислите тая работа, бе? Симпатяги. Баща му е капитан на кораб в Куба. Ако това по някакъв начин ще помогне. На кой? Неговия. Сериозно ли? Да. Аз съм бил 5 години в Куба. От 78 до 83-та. Целата съм я увършал. En Cuba hay mujeres lindas. Знаеш, какво е това? Валя се махме, ти съм ни разиграва. В Куба има големи мухи. Да. Това значи? Точно това е. А сега как ще си вземем лодка? За какво сме трима, ако аз трябва да мисля за всичко? Прав си. И аз ще мисля. Древен, носи ли така ще се накаш само? Древен! Хора! Вижте какво чишото на Габи ми даде. Так ли за нея? Мъкни и виж. Състезание за млади морски вълци в 3 кръга, плажа на комплекс Русалка. Гледай! Но стига ли, аз искам да прочета нещо. Не може да чете! Да! Аре да видим. Ако си на възраст 8-14 години, морето е твоята стихия, имаш неломим, Несломим. Същото. Отборен дух и желание за победа, запише се при бата Венци. Ще спечелим ветроходна лодка Лазер, ако сме на първо място. Сериозно? Хора, ние сме. Айде. Супер! Айде! Ура! Чакай, чакай, Дребен! Чакай малко, бе, Саше! Дребен!
Остана. Кой избяга? Ники! Алек! Къде сте? Иди да видиш дали са живи. Ой, Гика. Не знам за тях, ама аз направо. Сънувах, че съм на някаква лодка и пропадам надолу. Симпатяги, айде! Ари, че сигурно се задушихте като моркови. Видяхте ли, че не ви беше много лошо с нас, а? Айде, откопавай се. Сега на къде, капитане? Пълен напред. През лятото трябва да тичаш, да скачаш в локви, да плуваш с чушек. Когато вълните прииждат, запушваш носа като риба човек. Бързайте, малки пирати, на острова златно съкровище спи. Гребете, крилати пирати, през лятото сбъдват се всички мечти. През лятото времето тича и тича, да тичаме с него, да правим бели. През лятото слънцето, плажът, морето и сините птици са наши, нали?